хора, аз съм Дидо и днес ще играя на Майнкрафт. И днес ще довършваме къщата, която почти стана. Този гравел трябва да го махна обаче. Едното дърво е пораснало. Ма много прича на това да порасне, за това, че трябва да го махна. Това същото е точно пред къщата ми. Тук някъде чух зомби. Както и да е. Така малко сложих стъкла. И почти се довърши къщата. Само, че трябва тук да сложа блокчета, за да може да не се вижда тавана. Защото изобщо не ми харесва, като се вижда. И така, после в този епизод ще пренесем нещата отдолу, тук. И докато не завърша къщата, няма да справя и епизода. Просто защото не искам да го спирам. Не ми се да правя 3 епизода за една смота на къща, дето не се струва просто. Опа, това не трябваше да го махам. Чакайте само. Така, нека да вземем това 5 стъкло и да продължаваме нагоре. Трябваше да се направя още една печка. За да може да стане по-бързо работата. Пък и ще трябва да слизам да копая. Защото къщата няма да е това. Няма да са само стъклата. Ще има и още неща. Няма да е много нещо, но както и да е. Така. Аз имам идея. Явим. Нека да започнем това, където искам да го направя. Така. Ето тук ще нареждам. И няма да ми стигне 100%, затова искам да... Ще трябва да е, не че искам. Просто не ми се бавя много време от епизода, но ще трябва да слизам долу пак шоу. Това нещо, забравих какви беше точно името на тая програма. Нека да го кажем шоу. Но то не е точно шоу. Там някакво друго нещо. Няма пауза, което е баси гадно. Търсил съм много време. И вижте само за колко няма... защо се те забъгва без да го давам надолу? Вижте само за колко малко няма да ми стигне. Не ми кажа, че няма клирка. Добре, имам 2 даже. Така. Така. И точно за едно не ми стигна. То тук има. Добре, това е много яко, че има. Как така стана точно? Никога до сега не е ставало така. Само... Ставало е, но много рядко. Аз имам още много в мене си. И то нямаше да ми трябва само едно, ще са няколко. Ще да ми трябва 2. Ама нищо, аз имам много. Така, сега нека да отиваме в това. Тая крава нека да я убием, защото храната ми свършва и трябва да си взема. Забелязал съм, че в тая и в Майнкрафт на телефона също са направили брадвата малко по-силна, отколкото беше преди, защото преди на 2 удара с камена брадва не може да се убие крава. Мисля, че трябваха 3. Добре, 7 стъкло съм, няма малко да не стигне. Давай, че сложим 2 дървета. Такива не изработени, пак ще видим. Доста дърво съм събрал. И това е хубаво, защото... Знаете ли кое имам идея? Тук ще изработя малко дърво и ще го направя. По друг начин, да. Имам една идея, която дано да стане добре ли. Защото може и да не стане. Ще изработя малко дърво и ще се пробвам да направя на нещо. Ей, тук е тия. Тук. Да ги направя от дърво. Изработен. Защо не изработя просто тук? В момента. Добре, 16. Ще са достатъчни, мисля. Нека да видим сега. Опа. Начало сега трябва. Готово. Така. Като се замисля, това няма да стане чак толкова добре. Ама няма да изле. Защото само в 2 цвята е къщата. Така искам да е в повече. И така му някакси. Да, така ще стане добре всъщност. Нека тук да сложим. Ето така. Това стана добре. И отвътре трябва да сложа още тук. И мисля ръбчетата и тези деца да ги сложа още. Добре, после ще го мислим. Така още едно дърво порасна. Да, тук има
прасета, ще да ги трепиш, защото няма храна. Имам де, обаче не е много. Ще ми стигне за още няколко епизода. И после ще свърши. Добре, да, защо всеки път те се бъгва, някой се обръща много бързо и... там още, но не ми се ходи чак до него сега. Сега ще обирам това. Абсолютно няма да са ми стигнали. 3 изобщо няма да ми стигнат. Нека сложим още малко. Окей. Сложим 100% ще ми стигнат. То мисля, че едно такова, едно изработено дърво може да щупи в няколко. Добре, това всъщност се порасна. Аз мислех, че не може да порасне. Обаче те спочнат да порасят, нека махне това, защото ще порасне дървото и после няма да стане добре. Така, нека го преместим тук. И да продължаваме с къщата. 100% вече са минали най-малко 5 минути. Най-малко. Нека да видим 6. Да, няма да слизам долу. Тук всъщност мисля, че точно 10 минути може да бъде епизод. Явим, нямаме храна вече. Ето я, 7 такива. И аз още имам 6, ама просто ще свърши. Само ще има овца, после ще убия. Добре. Аре, това изработили са? Да. 6. 6 мисля, че ще са достатъчни, даже ще остане. 6 са 3 такива наред. 3 стъкла наред. Стъкла наред, то ми трябваха само 4. Това, че ще останат 2. Нека да не махна храната ми честа. Така. Така. Така и така. Добре, къщата не е готова. Не, още не е готова. Ще ми трябва да направя още нещо, ще го направя сам, нали, ще го направя без да снимам, защото сега само да губя времето. Добре, тук съм оставил крафтинг тейбъл. Така, да оставим чест. Да отидем да се върнем да вземем там. Това. Какво беше това е? Печката. Другия чест също ще ни трябва. И леглото също. Така, сега нека го съберем това. Дали ще мога да съберем нещата от честа. Имам и ендър перл вътре. Ето я. Да, събрах и леглото само стана. Така, май точно станах сигурно. Да, имам още едно за това. Няма да взимам. Това ще ми стане нещо подобно на мина. Ехе. Това малко ме закрива къщата. Което не е много яко. Или трябва да преместя входа да е от някоя друга страна. Или трябва да ги изчистя малко и да ги дръпна по-натам. Защото нещо не ми харесва. Добре. Все пак нека да. Така. И печката. Няма да бъде тук, е тук горе ще бъде. Така. Добре. И леглото, так му се стъмнява. И това ще може би ще и края на епизода също. Нека да видим колко време е станало. Да, 8 минути стана. Не е чак толкова много, колкото по принцип са епизодите. Да, трябва да сложа врати. Чакай, че си изработя дърво. Охо, 3 врати. Това е много гадно. Да бяха 2, сега ще правя другата врата. Трябва някъде да закопая и да хвърля. Да я хвърля. Между другото имам една идея, която трябва да ви кажа. Но не съм сигурен дали да правя. Ако има някакъв вариант в Twitch да се снима с телефон да се прави стрим, може и да се опитам. Ама ако няма, може да правя стримови и в шоу. Аз ще казвам по принцип кога има. И ако не може... Не, така не ме харесва. Ако не може в Twitch, се опитвам да правя стримови в това. В шоу, защото там съм 100% сигурен, даже съм правил. И... да. Не знам, никаква идея нямам. Ще видя някой друг епизод, ще поговоря специално за това. Да, и може да не е в Minecraft епизод, даже може да е на FIFA епизод. Какво правиш тук? Аре умри, цигани тъп. О не, защо пак се бъгна?
Чип, бе. Що не му биш, бе? Аре, ти на мен, бе. Така. И така, хора, надявам се Липо да ви е харесал. Ако някой се реши да коментира това, дали да почна да правя стрим в шоу или в Twitch, ако може. И да, имам един абонат, видях, не знам да ви казах, благодаря за него и да, това е. Чао!